Съществува идея в Хасково да бъдат докарани гаубици от Велико Търново. След консултация с специалистите от музея се оформи идеята, че по-добре е тук да бъдат изложени оръжия, с които са се сражавали войски от хасковския гарнизон. Имам идеята да предоставим до паметника оръдия, които да носят историята на нашата област. Такива оръдия са открити в района, т.е. в Корен. По предварително наше проучване имаме галбици, които имат история в нашите полкове, така че би било добре да бъдат до паметника, където има местото. Какво се прави в тази посока? Поискани ли са тези оръдия вече? Към момента са направени огледи на място. Днеска колегата, който е заместник областния управител Иван Станчев, има ангажимента да проведе разговори по тяхното предоставяне на областта. Областна администрация планира още да направи пътеки до паметника и да оформи озеленяване около него. Идеята на предишния областен управител за изграждането на мемориален парк е много добра, но скъпа и ще се търсят варианти за реализацията й. Един от тях е парка да бъде прехвърлен на общината, а тя от своя страна да кандидатства за доизграждането му по различни европейски програми, каза още областният управител Кадир Исов.